за тях. Станислав Владимиров, Чавдар Сабев. Още един от екипажите в клас Е1. Оле, извинете, RC3. Заповядайте. Моя грешка. Станислав Владимиров, Чавдар Сабев. Още един екипаж, който направи добро каране на Сибил. Варненски екипаж от новосъздадения автомобилен клуб във Варна. InnoMotion, това е най-новия автомобилен клуб в България, така че да пожелавам успех на тези момчета. Последно слава. И веднага след екипаж. Thank you.